Пичове, какво става тук? Продължаваме там, къде сме свършили. Кончето, Траволта е тука. Отивам при Бони, ма първо знаеш какво ще направим. Ще вземем кончето. Защото трябва да сме бързо. Охо, гледай това го яко. Това после му го кара, знаеш каква маника е това нещо да го караш. Бас кеф. Така че пич. Така. Добре, нещо се пише, разбира се, английския не са толкова добър. Да погледнем клипче тогава. Sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson, or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Така, то са правилна гранка за Марстън. Ама и тая, и тая не са правилна по-малка. Искали се сезания. Добре, че е малко сега. При мен е свето, това е малко по-тъмничко, от моето. Това съм увеличил контраста за това на самия PlayStation. Това е тъпта работа. Окей. Okay. Имам чуш, че... Не имам чуш, това просто... Не, съм въртял съм играта, нормално. Но най-дълги май ще бъдат сериите на Red Dead Redemption, пич. Заня с който аз. Манги ще имам ли? О, как вибира като... Взех ли го взех? Окей. Тървото е си... Тървото най-добре, бе. Бони, вземам някакъв първокласен актьор и първокласен кон. Айде, тук е първокласен кон. А моя Траволта? Моята... Доста години. Е, то е жанър. Там нещо само вика отзади. Никой не мога да я свърши. О, кончик, къде ти еш? Траволта, Траволта! Тая овца ще не изпреваря, братле! Едва ти играта. Дима. Вижте как се изтощава самия кон. И започва да пъшка. И вибрира джойстика. И това става червено и... А! Прекалено е такова, наистина. Натоварване на самия кон. Мога да бе изфърля кончето. So, продължава да помпати. И май някак направо Траволта по удя и бе изфърля. Това е.
Сега тук проблем както се изтощи. Това ще ме спробвам. Това е от мене. Ето го в финалната линия. Дай Траволта! Траволта е господ. Къде стираш, ма? Ето го, ето е финалната линия. Кокошката. Това ще направя, което най-добре. Марта си почива. Така. Така, имам сега мисля при Бони. Имаме при Travolta M on your map Armadillo. Маршал. Маршал мисля, че беше местния шериф. Който също така... Не. Не. Май беше баща й. На Бони. Идеш от сорта. Добре, а виж, мога това нещо да го караме. Е, чакай. Колко ми стараха? 6 много да водят това. Е, че остава. Дран, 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 дран. Дран, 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 дран. О, дрифт, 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 дрифт. Аз защото съм добър човек. Ще ги остава там, където ги взет. Опа, колесен си сега се те обърна. Ето ти го оставя, пич. Сега, да ви покажа 6 минути, ами няма почваме мисля. Защото не, да ви покажа в магазинчето, което може да намерите. Така, може да намерите... What the fuck, кое е това мап някакъв за парички? Не знам, някакви съкровища може би не знам. Shake oil, ammo, не, това е серверист, wow. Стик, някакъв глупост, не знам, това е ammo, това е за револвера. Това е за обикновения пистолет, който го нямам още на това ево, смисъл с пистолет. Това е не знам какво. Rifle, shotgun, snob, така. Това са Jaden, това мисля, че бяха конети, ако не се лъжа. Е, виж, paint, cutting. Аз колко пари имам? Нула. И например ето. От тук, това се събират и най-различни растения, като би някакво животно, кожата му. И после отидат и ги продават. Това кое бе? Ууу, това е добро конче. Ма искам чисто бяло, братле. По-татък ще взема чисто бяло. Къде е? Ето. Траволта. Траволта се задава на вашите екрани, дай господа. Уха, содър. 8 минути. Така. Еми, аз мисля да се видим към другото видео, което ще е мисията на Бони. Subscribe and like, please.